Още го раздаваме градско с Диксата. Тъкмо сме се приготвили да тръгнем към Черни връх. Само да не умреме. Чакаме риса за Черни връх. Тупани цигарите. Пушиме цигарка, а сега почваме Егермайстера. Горе сигурно ще е мазал. Ние сме си взели се спускал. Къде си? Почваме катериме. Отинала барче, раздава. Егермайстер реклама направо. We're here with our Cyprus brother. Yes, nice to meet you guys. Nice to meet you too. Very Man. hospital, very friendly. He's also very good guy. Yes, thank you guys. Аз снима. Спортихме нашия кипърски приятел. И те какво викат? Продължаваме нас. Това сме 94-ти стълб. Трябва да стигнем 0. Ще ги избутама. Напрели го яко. Да, бе. Чай, че трябва да продължаваме с влога. Ние се изкачихме на Черни връх. Пихме един боб. Его с шундари. На половин литър Егермайстер и на 1/3 джойнт. Отиваме да видим там планетариума. Няма какво ни справяте, ние сме машини. Look at the view. Бате, не мога да обърна камерата, бе, брат. Не мога да обърна камерата. Не се обръща. Цак. Слизаме от Черни връх. Отиваме да пиеме фалеко. A few moments later. На две големи влюбен си, тогава черпиш всички жени. На две големи страшен си, ще искаш трето, нали? На три големи мои си. Защо ли да притриваме? Тук се смотрим, бе. Пускай пак. Ще успея така да намали това? Не знам, бе.
Кой ги светиват? Да, гледам. Освети ги хубаво. Ела ти пичовете, бе. Леле! Аз ги виждам, али, как ги трябва да са. Еба ти комуникацията, бе. Не мога, бе. Бълков, ти къде тръгна, бе? Стига толкова от викста.